Здравей! В следващата минута ще ти разкажа как можеш да постигнеш здраве и хармония, без да се губиш в морето от информация. Преди да направя това, нека ти кажа с няколко думи коя съм аз. Здравей! Аз съм Ива Еленкова и преди повече от 7 години бях диагностицирана с четвърти, последен стадий онкология. Тогава минах през стандартното лечение. Почти цяла година ходих по лекари, кабинети и какво ли още не. Направиха ми вливки, химиотерапия, 16 на брой. И тя беше изключително тежка и гадна. Но въпреки всички промени, които въведах в живота си, това, че се промени храненето си, навиците си и уж се научих да се обичам, няма и година и половина по-късно. В един мразовит, студен януарски ден аз държах проследяващото изследване. В резултатите беше ясно, че заболяването се е върнало отново. Тогава, по неясни за мен причини, аз отказах традиционно медицинско лечение. Какво значи това, че аз седа тук пред теб повече от 5 години без медицинско лечение? Аз намерих формулата за здраве и сега ще ти кажа 3 от моите тайни. Тайна номер 1. Намери дълбоките причини, защо не можеш да намериш хармония в себе си. Защо имаш наличие на стрес? Защо понякога реагираш толкова лудо? Имаш изблици, в които крещиш, чувстваш се зле и даже сам и сама не можеш да си обясниш твоето поведение. Тайна номер 2. Направи промени в ежедневието си на тези нива, които те карат да не се чувстваш в лекота и цветущо здраве. Тайна номер 3. Разбери кой е най-важният аспект в момента за теб, за живота ти и работи над него. Какво значи това? Работи над това, което в момента е най-ценно за теб и е най-належащо. Дали това е емоционално, енергийно, ментално, физическо или душевно здраве. Ако искаш да разбереш как аз намерих формулата за това, да намеря баланса между ум, душа и тяло, те каня на целодневно събитие. То ще се проведе на 26 май в София и ще разбереш повече за моите знания, опит и тайни в това как аз успявам да съм жива, здрава и добре, без медицинско лечение от най-страшното заболяване в момента в света. Кликни в линка на описанието и ще разбереш повече. Очаквам те!